господа, зрители и гости на цялото Великденско. Великденските празници винаги са вълнува с посланието си на силата и красотата на живота, духа и вярата. В тези светли дни всички ние отново се преживяваме великия християнски урок от доблест, благородство и човеколюбие. Обещаваме си да бъдем по-добри, справедливи, състрадателни и щедри. Пожелаваме си винаги да има утре и то да бъде по-щастливо. Нека ние възкресим и волята да отстои вековните национални ценности и достоинства пред Европа и света. Обръща се към вас с най-искрено пожелание за здраве и благополучие. Нека светлината на Неговото възкресение да даде живота и с много топлина, нежност и разбирателство. Нека поне за малко се откъснем от злобата на деня и да помислим пред предходните стойности в нашия живот, да се замислим над обикновеното и делнищото, да отворим сърцата си за повече любов и милосърдие. Нека заедно с разум и воля, с постоянство и вяра работим за един по-добър свят, по-добър живот. Само така Великден ще бъде винаги в сърцата ни. Честит празник! Звъни великденска камбана, сияй възкръсна свята нощ, да няма мъка, скръб и рана, душа да няма изтерзана, ни помисъл да има лош. Защото любовта разпъната от синовете на грехът възкръсна пак и светлина изгря и озари светът. Пробуждат се сърцата ни топтящи, събуждат се за нов живот. И тази любов безкрайна, необятна, се жертва за човешкия ни род. Прииждат ангели небесни, просторът свети в чудна красота, земята се разтърсва из основи. Възкръсна Господа Исус Христос! В празничния концерт ще вземат участие Иванина Гигова, Биляна Добрева, кръжок за художествено слово при Народно читалище Иван Вазов, целодневна детска градина Детска радост с художествен ръководител Елена Шутова, певческа група към основно училище Христо Ботев с ръководител Галя Данчева, хор към клуба пенсионера втора младост с музикален съпровод Елка Ганова, вокална група Милковчанка с художествен ръководител Галя Кокорска и музикален съпровод Янко Желязков. Танцов състав при Народно читалище Иван Вазов с хореограф Даниела Цолова и хореопетитор Янко Желязков. Пролетните празници, народния ни пик, са празници на младостта, които идват всяка година с първите повеи на вятъра. Хубаво беше, ама и време мина.
Сега трябва да възложим да приготвим. Година трябва да ще забравим нещо. Минавай. Трябва да ходим на реката, често да се пускаме, за да видим коя ще ни получи. И на пръстените си да пеем, за да видим скъртания късмет. Песен при ветър, свети същико, здраве и валет. Но, леки На Велики петък умесваме обредите хлябове, който все още меси, и великите козунаци. А посред нощ, на събота срещу неделя, тогава настъпва същинския Великден. Тогава ние хората започваме да се поздравяваме с Христос Възкресе, поистино Възкресе. И неделята вече имаме право да се капва с нас, да се чуват воели Гледай, че мога да гледам. Не мога да гледам, не съм бургарите. Hey!